би следвало някъде тези средства да се вземат. Това е материалният свят. Това е тази дуалност. Значи и в едно изложение да бъде благодарността, и в другото изложение. Но ако не можеш, обязателно с някакви финансови средства, може да помогнеш нещо. Може да направиш нещо. Или да обещаеш нещо. Нали? Дори така ще помогна нещо. Махлата на това ноня или аз. По този начин си плащаш десятка към Бога. Не е обязателно с пари. Богатия плаща с пари. Той вади, той е лесен. Обаче и за това му е богатство. Да знае как. Но има разлика между плащане на десятъка и благотворителността. Значи благотворителността, десятъка си длъжен да го платиш по някакъв начин, ако не го плащаш, Господ и природата си го взимат. Гаранция. От някаква форма ще ти го вземат, така има да се чудиш за какво. Но ще ти го вземат. И затова по-добре да го направиш доброволно. А благотворителността, ето затова се прави благотворителност. Да сътвориш нещо, което е благо, да. И това го правиш вече доброволно и от сърце. Макар че вече аз това съм го написал в книжлето, където и в Великия трепет има там книгата Закон за десятъка или Закона за даване. Даване, даване, даване. Служене, служене, служене. 3 пъти ми беше повторено и го написах по 3 пъти. Значи първото нещо, служенето започва с даването, де се взима. Разберете, има разлика между обичта и любовта. Значи, обичта все пак иска да даде, но и взима нещо. Любовта само дава. Това е огромната. Затова е свързано любовта и обичта. Да, затова има и обич, има и любов. И особено на български, не знам как е на английски, ми казах, има само една английска. Ние имаме най-много и най-подходящи и най-точни. Добре, не? За егото, как разбираме, че е 30% и 33%? Как разбираме, че нашата чаша е празна или пълна 70, 20, 50%? Нали ти казах за кафеджиката, ленчето от Благалат и къде си пиеме кафето. Влиза сутринта един Махмулия Далев. Всеизвестен пияница. Той писа така и там вика, ела тук бе, парцал Буклук, такъв. Едно кафе ще я правя, аз му правих кафе. Обаче той толкова смирен, то не ме. Ако беше влезнал оня с шкембето и червендали стиги с всяка за 800 лева, и с такива думи щеше да нарече, ето на мене щеха да ми настъкнат ушите, нали? А той е най-смирен човечец идва и вика, добре бе, Ленче, добре бе, дай. И вика, какво да ти свърша, тук нещо да ти измета, защото той няма пари, няма нищо. И аз викам, аз ще черпя едно кафе. И вика, си помня едно кафе и сутринта рано, даже съм черпил и банана ке съм ги черпил, викам малка, защото викам да не започвате, викам голема не. Но, за 30 стотинки, той е менте, разбира се. Там. Значи, виж, това е смирен човек. Нали сега разбра колко му е егото? На него му е под 33 тон. Какво значи той е по-духовен от другия? 1000 пъти от оня същемето и с якето. 1000 пъти, защото оня влиза. Аз не искам да казвам с какви неща е наричал, защото и това става пред мен. Нали? Най-малкото е за най-древната професия, нали? Най-малкото което е. Директно. И тя го търпи, що го търпим, защото той е богаташ и дава. Нали? А каква е разликата между смачкан човек, каквито много от българите са, според мен, и смирен човек? Смачкането е точно заради това. Смиреният човек си знае цената и наистина търпи тия работи, защото е духовен. А он е смачкан човечец, той гледа и къде свърша нещо да изкарам за едно кафе, за една ракия. Значи той наистина е потискан. Но и при него си е точно, и при духовния човек си е точно. Значи, това е разлика. Защото на мене, както и да ме нарекат, вътре, разбира се, както и майтап да си правят, аз съм непоклатим. Викам, да, точно така съм момчета. Аз съм ненормален. Аз съм идиот. Ето вижте един хубав олигофрен, който минава тук, нали? В заведението влиза олигофрен. Ето, нали, викате, ти си ненормален, ти си... Да, Исус ми. Нали ме разбрахте сега? Тогава си недосегаем. Тогава 33%. Но ако се хванеш на въдица, имаш его, може би 35%,
Или ако се клониш и почнеш да им отвръщаш, е обязателно 50 плюс 1%. Обязателно. Гаранция. 1000 на 100. Не им обръщай внимание. Ти или си много на тия работи, или като не смачкания човек, си много долу, или си толкова високо, че просто не вършиш нищо общо. Да, кажи. Аз искам да кажа. Да. Искам да питам, нали, този богатия с шкебет, който влиза, всъщност с какво е заслужил повече, че да е по-богат, след като егото му очевидно е доста по-голямо. Да, така е. Мисля, той не е заслужил. Той не го съзнава. Неговото его си е негово и той си го държи. Затова има 1 милион болести, понеже ми е близък и го познавам. Само всеки ден си мели хвърля по един апарат за кърно, като вика, че апаратите не са верни. Той има 30 болести има. 3-5 инфарктни състояния. Да не мислиш, че е здав. Значи, фактически това е. Богатството не е привилегия. Богатството не е. Богатството е изпитание. Изпитание. Грешка няма. Но Господ знае на кой какво и да даде. Що му е дал, значи това е нормално. Да е богат, трябва да бъде богат не от най-богат, заможен човек, който би следвало да бъде на това ниво. Значи богат човек щастлив няма. Богатият човек, значи има разлика между богат и богаташ. Българите са, нашия език е толкова прекрасен, да го каза, че ето вижте какво, богат човек е он, който наистина е духовно богат, а и богат заможен човек. Добре има. Но богаташа, това аш се слага като отрицателно нещо. Затова има търгаш, апаш и богаташ. Нали ме разбрахте сега защо? Аш. И когато кажеш богаташ, това е неправедно богатство, което е получил. Но когато говориш с уважение за някого, ти казваш, да, той е богат човек, заможен човек е, той си е на мястото, той го е доказал. Какъв ръководител е? Има за него, дава за всичките, прави благотворителност и го прави наистина от сърце. А не когато извади 150 000 евро, като имаме един познат, дето паси пие кафето с него, това е голям богаташ, наистина така, и вика, ето, аз знаеш и този параклис, дето си го направих от двора, струва 150 000 евро. И аз викам те, този параклис, дето ти от двора е кокошарен. Що? Викам, ти мислиш, че Господа е там. Господа пие с тебе кафе. Разбрали се къде? Кой го освети? О, ма те бидеха три попа. Нали, той е дошъл, може би и там да е дошъл и епископ, не знам. Нали, дедо Владика, кой знае, той канил, а той защо дошли? Защото им напил царска трапеза. Аз дадох 2100 лева за... 2100 лева само дал за освещаване. Викам, ами, виж с какво ги измерва, нали? Да, материално. 1100 лева и ми казва сумата. Аз дадох, вика там, ти ако знаеш какво имаше, 2 трави с шилета, не знам. О, вино не знам от коя изба. Има ли значение? Бъркаме ги малко, смесваме ги нещата, духовни с материал. Смесваме ги и особено българите, това е горе-долу да ти кажа, защото ние сме естествено духовни, не религиозни, но повечето от българите са наистина имат тази духовност, която им е владена. Но трябва да внимават с нея. Защото път тая духовност им качва его. Без изискване. Всеки българин става за началник, всеки става за ръководител, всеки става за генерал и всеки става за поп. Аз моля бе, какво искаш това моля? Всеки дава и обича да дава акъл. Това е гаранция. Он е да си прави там гумата на това, на това застава до не, вика, той е крик ли бе? Вика, слушай, не, той е крик. Може да подаде колата. Я да от тук, от там и почва да ти дава акъл. Това ключ ли? Има по-хубав ключ, по-голям. Остави човека. Той като види, че няма, ще дойде да ти поиска помощ, но той не иска, ти му даваш акъл. Това е също агресия. Значи ние сме агресивни. А и това трябва да го изключим. Агресията, никаква острота към човека. Ние уж под формата да му помогнем, но фактически ние му бъркаме. Ние му атакуваме неговото астрално, т.е. светлинно тяло. Не само астрално. Всичките тяло. Те са, и затова ще имам моделна беседа, специално за което говорим. Всеки един от нас има квантово поле около себе си. Това квантово поле не е аурата обаче. Ще ги разгранича и ще говоря подробно за тях. Но не сега. Не
Може би на 9 март, нали... Ако ме подсетите, ако е Божията воля, тогава сега решим следващата среща, да ви говоря за чистота. като сме го тръгнали. 9 Да. Ами ако няма други въпроси, Има. има ли? Добре. Дамян. Ами аз всъщност нямам въпрос. Значи искам само да допълня Силвина. Понеже тя каза за прошката, аз искам да кажа за закона за обидата и чисто на практически начин как да работите, когато ви обидате. Значи, свикнете да приемате обидата като най-големия дар, който някой ви прави. Защо? Когато някой изрече някоя обидна дума към вас, отправя ви нещо тъмно. И ако вие се ядосате, даже и да не изречете нещо обидно, просто в себе си се позновите, това нещо приемате тая тъмна сила в вас и тя започва да действа разрушително. Ако само като ви обидят и това се заведе срещу вас, значи вие погледнете на това нещо с любов и на самия човек, без да се ядосате, същевременно тази тъмна сила ви заобикаля и се връщате по бумеранг. И колкото сте по-чисти, просто ще видите как това нещо, което той е излучил, просто го поваля него. И колкото сте по-чисти, значи това нещо го поваля за часове, за дни, но винаги има недостатък. Защо? Аз гледам на обидата винаги като най-прекрасния дар, който човек ви дава. Защото ако успеете да запазите смисъл, тази вибрация, да измъщите любов, за вас получавате дали наистина, изкачвате се няколко стъпала в духовната иерархия, но величество. Пробвайте, просто този закон наистина работи, искат само да допълня сигурно, ще така да запроште, така да заобидите. Благодаря, Мелче. Ще ви кажа точно космическата дефиниция на ангелите, току-що, която тя каза с няколко изречения, аз ще ви кажа само две. И ги запомнете добре. Написал съм ги пак, като постулат в новата си стихосбирка. Там пише така. Най-голямото наказание за грешния е прошката. Най-голямата награда за праведния е незаслуженото наказание. Незаслуженото наказание може да бъде и обидна дума. А и каквото и ще да е. Значи, пак ви казвам, това е космически постулат. Космическа мъдрост ангелска. И е абсолютно верна и работи безпогрешно. Най-голямото наказание